Така. Темата за олигофрените и страната на чудесата продължаваме след малко, заедно с колегата Димитър Тасев. Казах ви и включване на изпълнителния директор на Лудогорец, но преди това една много по-гореща тема, която засяга целия ни регион. Продължаваме разговора с Иван Георгиев за Македония, но този път не в студиото на 120 минути. Иван е в Скопие. Македонци и албанци заедно срещу безобразията в държавата. Това вече звучи много добре, но така ли е? Иване, здравей! Здравей, Светлю! На фона на събралото се множество тук няма никакво съмнение, че това е най-големият антиправителствен протест до сега в историята на Македония. На него, както и ти преди малко каза, ако успях да те чуя добре, се събраха хора от всякакви етноси, изповядващи всякакви вери. Те са обединени от един единствен лозунг и това е лозунгът "Оставка". Иска ми се да кажа, че днес тук атмосферата е революционна, защото митинга започна с викове "Свобода" и дошли сме тук, за да си върнем Македония. Освен гората от македонски знамена, има много албански знамена. И когато водещите на трибуната заявиха, че без значение от вероизповеданията, без значение от етноса на хората, които са се събрали тук, всички те ще бъдат на този площад до тогава, докато Никола Груевски не подаде оставка, множеството изригна с положителни възгласи. Малко по-късно говорещите от трибуната заявиха, че са се събрали за да изгонят Никола Груевски и управляващата клика в Македония от стиропорените бели прегради, имайки предвид бутафорните нови фасади на правителствените сгради тук в центъра на Скопие. Очевидно е, че проектът Скопие 2014 е един от основните дразнители. От трибуната бяха изброени общо взето всички най-големи грехове на управляващата коалиция в момента. Липсата на свобода на слово, корупционните схеми, кражбите и така нататък и така нататък. За нас лично като българи тук на място също е един много емоционален момент поради две основни причини. Първо, защото хората наистина са много дружелюбни към нашия телевизионен екип. Огромна част от тях, почти всеки втори казва "и аз съм българин". И още нещо, когато в началото на този антиправителствен митинг хората тук запяха химна на Македония, се чу името и на Гоце Делчев, и на Даме Груев. Искам да кажа също така, че в дъното вече се установява палатков лагер и хората заявяват, че докато Никола Груевски и управляващото мнозинство не подаде оставка, те няма да се оттеглят от мястото на този антиправителствен митинг. Да, Иване, да те попитам нещо. Обстановката. Ние ще останем, за да се включим в централната емисия "Светло". Само да те попитам нещо, още 30 секунди. Миналата седмица ти представи един твой филм, 10-минутен, в 120 минути, за скандалите с подслушването. Тогава ти направи интервю с един от опозиционните лидери в Македония, което беше възприето и за македонските медии като нещо, което те цитираха. Има ли някакъв отзвук от този твой материал от миналата седмица в Македония? Имаш ли такива наблюдения? Има голям отзвук, защото когато се опитах да се свържа с моите познати и хора, които интервюираме на място, всички те казаха, че са гледали този репортаж по BTV. И също така, това е може би един от поводите да бъдем така топло посрещани тук в Македония, защото именно за местните медии този скандал с подслушването сякаш и до сега не съществува. Това, което показахме и в ефира на 120 минути преди една седмица. Нещо много любопитно, Светло. Вчера присъствахме на поредната бомба, произведена от опозиционната партия СДСМ. Накрая на пресконференцията лидерът на опозиционната партия Зоран Заев заяви, че не е забравил своето обещание към албанското малцинство, албанската общност в Македония да съобщи и да разкрие записани записи от разговори между Никола Груевски и негови министри и заяви, че за сега ще запази тези записи, засягащи делото Монструм, за да запази етническия мир в страната. Така че това, за което говорихме и миналата седмица, тепърва предстои. Добре. Много ти благодаря за това включване на фона наистина на много силната картина от Скопие. Надявам се всичко да премине мирно и тихо, защото миналата седмица, дами и господа, имаше 8 загинали спецполицаи, 37 ранени, поне 14 ликвидирани екстремисти. Такава е равносметката след престрелките в македонския град Куманово миналата седмица.